Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кирил Боянов повдига една много интересна тема за приноса на Рос Браун, който обяви, че се оттегля от активната си позиция в Формула 1. Въпросът е свързан с това, кое е най-значимото му постижение? Доминацията с Ферари, изненадващата титла с отбора на Браун или поставянето на основите на Мерцедес? По какъв начин изобщо можем да оценим работата на Браун и в изграждането на визията на съвременната Формула 1, която стана толкова популярна в последните години? Наистина е много трудно да оцениш дейността на един такъв ключов човек във Формула 1 като Рос Браун. Защото ако започнем още от първата победа на Уилямс 79-та година, след това преминем през успехите на Шумахер с Бенетон и стигнем наистина до оформянето на Формула 1 такава, каквато е тя в момента, с последните правила, които правят все пак на преварите малко или повече по-атрактивни, с изпреварвания, с тези спринтови състезания, които да, те са много спорни, но всъщност публиката ги харесва, организаторите ги харесват. Мисля си, че това, което Формула 1 ще дължи на Рос Браун, е изключително уважение за всичките тези успехи, които той постигна и начина, по който работеше през годините. Кое е най-голямото му постижение? Много ми е трудно да отговоря на този въпрос. Не знам, може би титлата с Браун, с един отбор, който в крайна сметка беше изправен пред фалит, пред това да бъде закрит. Едни хора, които след обявеното напускане на Хонда не знаеха дали ще имат работа на следващия ден. Успя Рос Браун да съхрани техните работни места, успя да ги накара да работят достатъчно добре, за да стигне до титлата, успя да сключи сделката с Мерцедес, затова първо да им доставя двигатели, за да могат да направят 2009 година, след това им продаде цялото предприятие, което пък беше наследил от Хонда, но при условията той да запази работата на всички тези хора. Наистина ми е много трудно да оценя кое е най-важното за него. Това, че изгради Ферари от техническа гледна точка, буквално от един доста разнебитен отбор до абсолютния доминатор, шампион в Формула 1 с една нова система на контрол на качеството, на връзки вътре в самия отбор, начин на работа, защото окей, Жан Тот беше големия шеф, спортния шеф, който играеше добрите и ако щете и политически игри, който можеше да комуникират изключително добре и с пресата, и с производителя на гуми, и с Бърт Никълстън, но технически отборът беше изграден от Рос Браун. Бенетон преди това също с Шумахер, така че не знам, наистина много ми е трудно. Евентуално бих открил наистина обаче все пак работата му с Браун, защото това беше невероятно постижение да успееш да направиш отбор шампион, който само седмици преди началото на предсезонните тестове не бил сигурен дали ще участва във Формула 1. И начинът, по който той свърши своята работа там, беше забележително добър. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.